И така, Любомир Каримански е тук при мен и ще си говорим за нашите пари, за инфлацията, за всичко това, което се прогнозира от икономистите през следващите 6 месеца, какво ще тяло да настъпи. Защото прогнози има, между другото, в посока и на рецесията, господин Каримански, от Германия, как това ще тяло да дойде като така вълна към нас. Но първо, имаме последни данни за инфлацията, данни, които бяха публикувани вчера от НСИ. Какво на пръв поглед ви прави впечатление? Месечна инфлация 0,9%, годишна инфлация 8,5%. Източник, пак казвам, Националния статистически институт. Колегите могат вече да завъртят и данните, за да се ориентират нашите зрители. Ето ги, да, числата. Това, което прави впечатление, че обикновено летните сезони не са толкова активни по посока на инфлацията, дори обратно. Те са по-скоро посока намаляване на инфлацията. И тук по-важното трябва да обърнем внимание на месеците, които предстоят до края на годината. Защото тези месеци има вероятност да бъдат и по-трудни. А това по всичко личи от гледна точка на веригата на доставки, която е от Европа насам. Виждаме, че вноса е намалял. А в същото време износа на България също не е много в добро състояние. А да не говорим и за това, че ние не знаем по какъв начин ще се развият геополитическите събития, докъде ще стигнат от гледна точка и на горивата. Не бива да забравяме какво ще стане с инфраструктурата на Росенец. Защо? Защото ако инфраструктурата на Росенец по някакъв начин бъде овладяна от държавата, така, и се побърза да се, да се направят стъпки към приватизирането и от друг собственик, така да го кажа, или да бъде прието. Казвате го като нещо лошо, между другото, държавата да овладее. Не, казвам го като положително, държавата винаги може да влезе в Росенец. Добра стъпка ли е това, иначе казвам? Разбира се, че държавата трябва да има контрола на Росенец. Това е задължително. Тя и сега можеше да го има. Друг е въпросът, че беше абдикирала от това нещо. И вижте, в България не можем да имаме територия, на която някоя друга държава да се разпорежда с наша инфраструктура. Това е недопустимо. Но казвате, има някакви рискове, които трябва да бъдат преценени. Има рискове от гледна точка дали няма някой друг желание да овладее инфраструктурата на входа и на изхода на горивата. Чрез държавата и чрез хората, които управляват в момента. Добре, връщам ви обаче на данните. Именно това ще повлияе и на инфлацията. Това искам да кажа, защото горивата са в основата. Те започнаха да се покачват, между другото. Точно така. Щом започнаха, това ще се отрази най-вероятно в септември и в октомври, в следващите месеци. Това може и да се увеличи още до края на годината. Тоест инфлацията, повече от това, което виждаме в летните месеци намаляване, според мен до края на годината ще няма започна да се покачва. Може да не се покачва с такъв темп чак сериозен, но ще имаме промяна според мен. Добре, до края на година. Колеги, моля ви само втората графика, за да минем през нея с господин Каримански и да започнем с конкретните анализи. През 23-та спрямо предходния месец най-голямо увеличението на цените в групите. Развлечение и култура с плюс 7,5%, ресторанти и хотели 2,9%, жилища, вода, електроенергия, газ и други горива 1,8%, здравеопазване 0,7%. Да. Това са една голяма част от тези групи, които изброихте. Те нямат чак такова съществено влияние върху така наречената малка потребителска кошница. По-скоро за българина в момента и за България като цяло е важно да следиме именно малката потребителска кошница, как се променят цените. А в последните няколко месеца не се променят съществено. Тоест, ние нямаме такъв темп на нарастване на инфлацията е негативен, отколкото да бъде позитивен по-скоро. Именно за това трябва да сме много внимателни горивата и веригата на доставките в тая малка потребителска кошница, как ще се случват през следващите няколко месеца. Това добре, е по-важно. Да погледнем глобалните икономически процеси и да допуснем какво ще стигне до нас и какъв ще е отзвукът тук в България. Пак споменавам прогнози на различни икономисти, които са ни гостували, не го казвам аз, е за това, че абсолютно възможно е да се зададе реална рецесия, която да има своя отзвук в България. Така, знаете ли, скоро прочитах един доклад на Бундесбанката и той беше много характерен с две неща. Първо, в периода, в който Германия има най-висока производителност на труда през 2017 и преди това и до 2017 година, в момента тези нива не могат да се стигнат по никакъв начин. Напротив, производителността на труда на Германия спада драстично, което означава, че тя най-вероятно влиза в техническа рецесия. Но тук много по-важно, чисто геополитически, ние да си отговорим кога започна войната.
Войната започна в Украина в момент, в който Германия имаше сериозни проблеми с електроенергията и сериозни проблеми с вече покачващата се инфлация. Нали, започнаха тези проблеми, и налични бяха те, и точно тогава започна и войната. А дали тази война не е провокирана да отслаби немската икономика също? Ние трябва да си задаваме и този въпрос и трябва да внимаваме много, когато така искаме само двуполюсно да прецениме войната как действа и как се водят всички военни действия. И тук, защо го казвам това? Защото немската икономика и производителността на немската икономика като двигател на цялата икономика в Европа ще окажат влияние върху всички останали държави. Няма как да не окаже влияние и върху България. И ние виждаме, че в момента, например, най-качествения приходоисточник в нашия бюджет, това е косвените данъци, по-скоро ДДС-то. Тоест, ако ДДС-то ни, събираемостта към полугодието е намалява, дори и към юли месец тя не се увеличава с ръст, с така темп, който желаем, то тогава как ще очакваме тези 1,7 милиарда, които допълнително зададе като събираемост в бюджета за 2023 година Асен Василев? Тази инфлация годишна 8,5%, как ви звучи? Адекватна ли е като прогноза? Тя може би ще бъде адекватна спрямо прогнозите на Министерството на финансите и на останалите международни институции. Реално говорим. Реално, нека да видим, пак казвам, аз очаквам дори да бъде между 8,5 и 9,5 в този диапазон. С известно покачване. Да, може да има до края на годината известно покачване, но в диапазона 8,5-9,5 очаквам да бъде годишната инфлация. Добре. Тук, знаете ли, искам само нещо да кажа, което е много важно. Кажете, защото сме на финала на разговора и ми се иска да отбележим и предвидимостта, която трябва да имат политиците сега и с поглед към бюджета 24-та. Само да кажем две неща, които са много важни. Тъй като събитията напоследък, заедно с криминалните, заедно с всичко, се въртят все около парите на държавата и около парите в държавата, две неща са важни. Никой не обръща внимание на независимата, казвам го в най-добрия смисъл, независимата сметна палата, която направи толкова много одитни доклади през годините от 2015 до 2023 година. Ние само имаме 38 доклада за финансови, тежки финансови нарушения към прокуратурата. Прокуратурата не излезна с нито една мярка какво е предприела по тези доклади 38. Ние имаме само нарушения, които нито редовното правителство на Петков, нито сегашното редовно правителство бяха дадени пари над 1 милиард лева за построяване и за ремонт на язовирите в България, без да има отчетност и ефективност на това какво е свършено. Знаете колко обичаха да се снимат на различни язовири политиците, но така или иначе те не направиха нищо в редовните кабинети. Това са 1 милиард лева. След тази среща, която видяхме така медийно, вие сте се запознали с тази среща, вярвам в това, между новия шеф на Сметната палата Димитър Главчев и временно изпълняваща длъжността главен прокурор Борислав Сарафов. Имате ли така оптимизъм, че не, нямам никакъв оптимизъм. Ще се вземе прокуратурата някакви такива подозрения в докладите, дори би следвало да има факти. Ами ще ви кажа, защо нямам никаква надежда. Господин Главчев беше във всички тези народни събрания от 2015 година до почти 2023, айде не съвсем, но до 2021 и 2022, беше във всички тези народни събрания, включително, че беше в началото и председател на едно от народни събрания. Забележете, парламентът е получил 200 одитни доклада от Сметната палата, без да разгледа нито един от тях. Ама това без проблем, защото тук не говорим за персонален проблем. Тук говорим, че всички депутати в тези няма народни значение събрания всъщност са тази отговорност. ГЕРБ имаха мнозинство. Без да оправдавам един или друг депутат, бивш настоящ, но забележете, че само Народното събрание беше възложило на Сметната палата 11 доклада, целеви доклада. 11 доклада възлагам аз вие да направите проучване и всичко останало. Вие също останало бяхте народен представител. Да, бяхте и шеф на бюджетната точно комисия. Така, да, бях. Какво вие направихте? Аз се опитах част от тези доклади, особено единият доклад, който беше за несъбираемостта на НАП, да влезе в пленарна зала, така и не влезе. Нямаше време, защото ние нон-стоп разглеждахме бюджет и актуализация на бюджет.
Това попречи. Само липсата на време, време. Краткото време попречи и все пак вие знаете, че един дневен ред той се съгласува с останалите парламентарни групи какъв да бъде дневния ред. Защото ако само към 2016 година се констатира, че несъбираемостта... Мислата ми следната, имало ли е нежелание в някои от парламентарните групи да се стигне до тези доклади? Разбира се, че има нежелание. Парламентарна група, която... Кои са тези групи? Готов ли сте да ги... Ами аз мога да кажа, че почти всички парламентарни групи нямаха желание да разглеждат одитните доклади на Сметната палата. Да не говорим, че една от парламентарните групи директно се опитва да се вмешателства в независимостта на Сметната палата, отивайки един неен депутат и не допускайки бившия шеф на Сметната палата да влезе, въпреки че се да го е възстановил. Говорите за последния скандал, ами с да, господин Цветан Цветков. Да, да. Господин Цветков реално беше реабилитиран и това трябва да се каже много ясно. Той беше реабилитиран, но само, че групата и на ДПС и на ГЕРБ му попречиха да получи тази реабилитация, която заслужаваш. Те дори не разгледаха неговия доклад, дори не разгледаха неговия отчет. Можете ли си представите член 139, само да ви кажа, член 139... Какво гласи този на закон... член за нашите зрители? Да, сега ще ви кажа. Всеки един министерски съвет в края на своето управление и Народно събрание трябва да приемат отчет за държавния бюджет. До този момент нито едно от последните редовни правителства не е направило такъв отчет. Министерски съвет не е приел отчет за държавния бюджет и съответно Народно събрание не е приел отчет за държавния бюджет. Това нарушаваме член 139 от Закона за публичните финанси. Понеже сме на финал на нашия разговор и на ни остава повече време, казвате ли с всичко, което изредихте, че всъщност единствения контролен орган на публичните средства, на парите на държавата, на практика не може да си върши понякога работата. Или работата, която е свършила, не стига до финал в взаимодействие с органите заради Народното събрание. По-скоро и нежеланието на депутатите да разглеждат доклади. Да, резултативната величина от работата на този независим одитен орган... Така да, работата на този орган на практика не се прилага и се обезмисля, защото той за да издаде един доклад, това означава, че ние може да предприемеме промени в законодателство. Това означава, че може да приемеме промени в Агенцията за държавен и финансов контрол, например. Добре. Това, което не се приема. Това, което ще не се прави в момента. Ще ми се по-често да говорим за Сметната палата като орган, който не касае само средствата на партиите, дарения, политици и така. За съжаление, те обезмислиха независимостта на Сметната палата. Ключа и огромната дейност на Сметната палата би следвало да търсим някъде другаде. Благодаря ви, господин Каримански. Не остана време да направим прогнозата за онези мерки, които трябва да имат политиците за следващата година, защото те първа сега на есен трябва вече да се обсъжда рамката бюджетната за 24-та, но ще ви поканим. Много е важно, само последно да ви кажа, много е важно да следите изключително засилената концентрация като власт и като финансов ресурс в ръцете на министър на финансите. Защото такава концентрация до този момент не сме имали. Благодаря ви. Благодаря ви много, господин Каримански. Финал на твоя ден днес.